художествена гимнастика. В Барселона през 1992 Александра Тимошенко от обединения отбор спечели олимпийското злато за това изпълнение, майсторски справяйки се с 4 уреда – обръч, въже, топка, и бухалки. Александра Тимошенко. Художествената гимнастика за първи път е допусната на Олимпийските игри в Лос-Анджелис, въпреки че първият световен шампионат се проведе през 1963 година. До сега този спорт беше почти абсолютно доминиран от състезателките на Източна Европа, но в следващото десетилетие това може и да се промени. Тук на морския бряг на Кале, Франция, бе изграден център за художествена гимнастика. Тук тренират обещаващи девойки в 4 уреда. В Атланта състезателките по художествена гимнастика ще могат да се състезават в индивидуалния шампионат и в отборния шампионат. Центърът в Кале е наел 3 треньори, които обучават гимнастичките. Въпреки че топ изпълненията в този спорт правят така, че координацията между ръка и око изглежда лесна, тези девойки показват всъщност колко е трудно да се координират всички тези елементи в едно изпълнение. Тренировката винаги има 2 части. Първата е танцова класика или балет. Една от най-бързо изгряващите звезди в художествената гимнастика е 18-годишната Ева Серано. След сутрешната тренировка, която включва класически танци, спортистките се връщат в своето училище в Кале по обяд. Така, че те не изоставят напълно учението си. Учат в ранния следобед, преди да се върнат за още една тренировка в залата. Ева, тя е най-добрата. Хората, които познават този спорт, познават и Ева Серано. Знаят коя е, къде живее и какво прави. Следобедната тренировка е с упражнения за 4 уреда. Въпреки че Ева ще представя Франция на състезанията в Атланта, тренировъчният център подготвя и други таланти за бъдещи световни шампионати. Cuisse, très bien. Très bien.
Voilà. Encore c'est ça. Hey. Allez. Fixa. Resta. Reste. Reste. Très bien. Allez, monte plus vite. Et... В края на дългия състезателен ден гимнастичките пожелават лека нощ на треньорите си в традиционен френски стил и се връщат в общежитията за ранно лягане. Какви са техните надежди за бъдещето? Ние сме много щастливи, защото това бе нашата мечта. Моята мечта е да отида в Атланта и аз съм много щастлива. Надяваме се, че мечтата на Ева Серано ще се превърне в реалност.